Здравейте, машини и фенове, тук в Hearthstone зоната е супер яко. Днес играем само с паладински декове и най-добрите двама ще се класират на финалите да правят компания на Дабадас, на Атент и на Психопата, които вече се класираха от предишните турнири. Дабадас днеска го няма, така че сигурно ще имаме нов шампион, който ще прекъсне неговата победна серия. Просто не имам търпение да разбера кой ще бъде той. Здравейте, приятели, ние сме на Gaming Night. Това е зоната за настолни игри. Аз съм Краси, добре познат от Racing зоната, но днеска не случайно съм тук. Завърши първият Gwent Witcher 3 турнир, в който съм намесен и аз като организатор. Почнанчетата вече си спити, остана само моя за до вечера преди сън. И това е наградата за победителя Цецо, който след малко ще дойде да му я връча. Беше наистина един страхотен турнир. Тук са Йенифър и Сири при нас, които ще видите на репортажите. И все пак нека не забравяме, това е зоната за настолни игри и оставям на Ванката за допълнителна информация. Здравейте от мене. Занимавам се с много настолни игри, много картови игри, обаче такова нещо като днешното събитие не бях правил. То беше по инициатива на Краси, който просто каза, бе, знаеш, че в дилството на Witcher 3 има физически бройки от карти, които са един от квестите в играта Witcher 3. И мен стана интересно, решихме да пробваме да направим турнир от това нещо. Получи се много добре, между другото. Особено с този допълнителен елемент на полшените, на гарите, флейвера, който вкарахме. И сега в момента започва Magic турнира за нови играчи, който си е ежеседмичен. Имаме много настолни, които си играчи, като Мистериум, който дойде на български по-миналата седмица в България. И някой човек, който си донесе собствени настолни игри, които иска да играе тук с приятели. Днес наистина е много, много оживено, много раздвижено в нашата зона, което мен ще много ме радва. И се надяваме така да продължава. Спускате страшно много, ако не сте сред нас. Така че ви чакаме следващата седмица.